Голяма радост. Голяма радост, Джани. Значи, Джани, когато Руми е тук... Каква нужда от игра има? Ама той е отворен да си отложи. Тогава си показва всичките лошотия, иначе отлично. Но щом Руми е тук... Близънчо. Я да видим. Близънчо. Си го дам контролирам. Тя не е дивачка, двете. Аби, тия такива беха и ни... Айде бягай да играеш. Айде бягай. Бягай. Не като... Бягай ви. Трябва да спитна, да, трябва да спитна скоро, като идваме ще им обръща на мен. Да. Не е ли дето бяха? Виж хубави кучета само. Грижи, храна, внимание. Обръща внимание, да. А той боли, Джани? Джани къде? Изглежда за дом. Не знам. Много е готин. Пълен дивак. Сега като фонът ти го